20-то юбилейно издание на Security Expo събира много атрактивни фирми, фирми, които представят иновации на българския пазар и фирми, които внасят на българския пазар много качествени продукти. Такава е компанията B-Side, която е вносител на италианския холдинг Bedinca, която пък е на четвърто място в света по проектиране, производство и комплектовка на автоматични системи за задвижване. Малко повече за това ще ни разкаже господин Лъчезар Костов, който е ръководител отдел продажби на B-Side. Добър ден. Фирмата B-Side е един от първите филиали на Bedinca Holding вече. Тогава беше само Bedinca Company в света. Тогава през 2004 година италианците се отвориха към света. До тога нямаха филиали другаде, освен само в Италия. И ние сме един от първите, които заедно с полския филиал, ние сме горди с това нещо, разбира се. Фирмата произвежда изключително качествена продукция на много достъпни за българския пазар цени. Много хора се учудват, когато им кажа, че цените се редуцират с 40-50 и повече проценти спрямо каталожните цени. За българския пазар. За българския пазар, точно така. Голям реверанс към нас. Разбира се, но това вече е в зависимост от покупателната способност на нашия пазар и затова е направен този жест към България, което се оценява и от нашите потребители, разбира се. Освен това, B-Side е сред водещите доставчици на бариери и автоматика в България. Малко повече за тези продукти и услугите, които предлагате, защото вие поемате и гаранционната поддръжка след това, доколкото знам. Разбира се, както е в Европейския съюз навсякъде, ние поддържаме 2 години гаранционно и освен това имаме изградена мрежа от наши приятели и можем да си кажем членове на семейството на Bedinca, които са наши дистрибутори, монтажници. Те се намират на повече от 20 места в страната и крайният клиент може да бъде сигурен, че не повече от половин час му трябва, ако е свободен монтажника, за да дойде да отстрани някаква непредвидена авария, било то поради изгаряне на предпазител или удрене на някои от съоръженията. Относно бариерите, мога да ви кажа, че само на западната и на южната граница имаме над 100 такива изградени по КПП-тата, които работят прекрасно. Отначало не се обаждаха само за това някои от тировете, когато щупят града на бариерата, за да се подменят. Но относно самата работа на бариерите нямаме никаква забележка. Нямаме нито веднъж викане да ни повикат, за да се отстранят недостатъци. Това са едни много железни бариери, бих могъл да кажа. Другата автоматика, това е автоматика за двукрили плъзгащи портали. Просто по-голямата част от производството на холдинга Bedinca е предназначен за автомобилите и свързани с тях портали. Двукрили, плъзгащи, гаражни врати, индустриални врати, боларди, които са вертикално излизащите цилиндри. Просто неща, които обслужват малко или много самите автомобили. А на какво сте заложили в представенето си сега на Security Expo? На цялото разнообразие, което предлага Bedinca, а Bedinca е холдинг от 5 компании. Ние предлагаме продукцията на всички компании, които са свързани Bedinca, самия холдинг и фирмата Bedinca като отделна фирма. Те произвеждат автоматиката за порталите, за които говорихме, бариерите. Фирма CAP произвежда двигателите за рулетки, за охранителни рулетки, гаражни врати тип рулетка, в което продажбата на тези мотори сме номер 1 в България. След това фирма RICE произвежда турникети и вертикално излизащите цилиндри, булардите. Фирма High Motions се занимава с и произвежда елементите, от които се правят самите врати. Така че ние правим и вратите,
правим и автоматиката и ги съчетаваме в едно, за да може и клиента да бъде доволен. Вие търсите на изложението крайен клиент или партньори? Защото всъщност това са двата основни полюса в таргета на един изложител. Ние не отказваме на никого. Точно, защото си мислех, че вашите продукти са абсолютно за всеки. Точно така. Ако дойде крайен клиент, той ще бъде обгрижен така, както се обгрижва и един клиент, който е представител на дистрибуторите, който ще купи от нас и ще монтира. Но на крайния клиент ние ще му предложим най-добрия вариант за неговия случай. Ще се отиде на място, ще се огледа, за което ние не вземаме предварително такса. Това е една предварителна консултация, която може да дадете на всеки... Разбира се. Най-напред се разпитва, ако е по телефона, най-подробно какъв е неговия случай. Ако се налага, се отива на място. Преценява се кой е най-добрият вариант за неговия конкретен случай, тъй като разнообразието на нашите двигатели, които са примерно за двукрили врати, са над 15-16. Също така и за плъзгащите врати, които зависят от тонажа, пътят от 350 кг нали, тегло на вратата и стига до 4,5 тона. Нали, може да си представите какво е това нещо, като варират примерно през 200 или през 300, през 500 кг, могат да бъдат на 220 на волта захранване, на 24 волтово захранване или на 380 волта промишлено захранване. Така че разнообразието е огромно. Не за първи път участвате. Тук вече традиционно сте на Security Expo. Вашите впечатления от изложението и дали според вас все още изложенията продължават да бъдат правилния бизнес формат? Изложенията си имат своето място. Дори и само имиджово да участва човек, пак си заслужава, защото го виждат и казват, аха, т.е. ще съществува, значи, надежден партньор е. В края на краищата и това, че можем на някои крайни клиенти или на някои нови партньори, които да се присъединят към нашето семейство, да намерим на такива изложения, за нас е удоволствие. А от конкретно от това издание, на юбилейно издание на Security Expo, до този момент едва втори ден е, но все пак доволни ли сте? Да, имаме няколко конкретни запитвания вече от крайни клиенти. Имаме няколко нови срещи с нови дистрибутори, които биха могли да станат наши партньори. Но това бъдещето ще покаже. Смятам, че тези крайните клиенти, те са по-сериозни. И крайният клиент винаги има приготвени парите. С него няма проблем, когато съответно се направи някаква автоматика да не плати сумата, което е една... тъжна тема за междуфирмената задлъжнялост. Съжалявам, че повдигнах, но това е действителността. Така е, и това е ситуацията не само в България. Желая ви много успешни още 2 дни до края на изложението. Благодаря ви много.